Конвенцията за Съвета на Европа за превенция и борба с насилието над жени и домашно насилие. Така както звучи и така правителството го прие. Само че след това имаше много тежки реакции и на коалиционния партньор, и на православието, и на мюфтийството, и се насадиха огромни страхове в българския народ. Ние сме правителство, избиране от народа, не веднъж, и ние сме длъжни да се съобразиме с това, което народа иска. Сега, много внимателно, и Конституционният съд ще се произнесе по тази тема, може би спокойно, когато са оттеглени, да водиме дебати или да преценяваме кое е правилно и кое не, за да може в спокойна, политическа, обществена атмосфера да се премтегли всичко, което е за и против. Но с този акт ние считаме, че ще приключи тази тема, по която несправедливо бяхме обвинявани.